Здравейте, приятели! Днеска ще игра стреличка. Абонирайте се за канала. Стреличка ще игра. Абонирайте се за канала. Започваме от начало. 3, 2, 1. Начало! Yeah! Let's go! Хора, абонирайте се за канала. Абонирайте се за канала, ако ви хареса това видео. 3, 2, 1. Старт! Yeah! Let's go! Кой говори? 3, 2, 1. Начало! Yeah! Let's go! Абонирайте се за канала и ако искате такива да видите още такива видеа, абонирайте се за канала. Цъкнете subscribe. Добре. Ако ви харесва това видео, аз заслужавам 100 000 лайка. Не! 100 лайка аз заслужавам. 100 лайка. 3, 2, 1. Старт! Не можах да оцелея. Приятели, пак ще пробвам от начало да игра на стреличка. Пак 3, 2, 1. Старт! Пак ще пробвам от начало. 3, 2, 1. Старт! Печелим! Хора, напишете долу в коментарите кой ще бъде победител. Аз ще бъда победител. Да започваме от начало. 3, 2, 1. Старт! Печелим! Хора, абонирайте се пак за канала. Заслужавам 100 лайка. И хора, и пак ще игра на стреличка. Пак ще боря. 3, 2, 1. Старт! Печелим! Печелим! Приятели, пак ще игра стреличка. Ако ви харесва това видео, абонирайте се за канала. Заслужавам 100 лайка. Приятели, пак ще следвайте ми в канала YouTube и абонирайте се за канала. Цъкнете subscribe. Пак ще игра стреличка. 3, 2, 1. Старт! Пак ще пробвам отново, бе. Здравейте!